година, прекрасна за тези, които са се възползвали от нея, ужасна за онези, които не са успели да се възползват от нея. Прекрасна за това, което е спечелил при Аллах Аззаваджал, за него ще бъде прекрасно. Ужасно ще бъде за онези, който е пропилял тази възможност. Ужасно ще бъде, защото тази година повече никога няма да се върне. Тези часове, които изминаха, тези минути, тези дни, никога повече няма да се върнат. Това вече е история. От тук насетне ни остават тези дни, които ние ги живеем. Ще ги живеем, ако Аллах Таля ни отредил живот. И момента, времето, в което живеем ние днес. Аллах Таля да ни даде живот, да дочекаме другия Рамазан, но Аллаху А'лам, дали всички ние ще успеем да го дочекаме този месец. Затова човек трябва да се възползва винаги от дадената му възможност. Не трябва да чака и да казва, има време, аз ще го правя другия Рамазан и после, защото човек не знае. Не знае кога ще му бъде времето. И в духът на тази тема, която отворих, нека да разгледаме един хадис на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Нали, този хадис няма нищо общо с Рамазан Байрам. По принцип, учените казват винаги в Рамазан Байрам, в дето трябва да се говори, да се обяснява за фитрата, да се обяснява за посещението на роднините. Това всяка година го казваме. Всички вие го знаете. Трябва да се посетят роднините, да се поиска халяла, така нататък. Това всички вие сте чували и го знаете. Обаче нещо, което много от вас не са го чували. Това е хадис на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Дълъг хадис, в който Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям обяснява с подробности едно по едно какво се случва с човек, когато тръгне в мир, понеже тази тема вълнува всички. Не знам, нали? Когато стане въпрос за умиране и за погребане, всеки тъгне глава кой ще го погребе, как ще умре и така нататък. Знаем ли Аджиба какво се случва, когато човек тръгне да умира, когато е на леглото вече, когато ще дава душата, когато му излезе душата, тогава го умият и докато го отнесат до мезарлъка, какво се случва в този период? Това никой не го знае и ние нямаше как да го знаем, освен ако пратеника саллаллаху алейхи ва саллям не ни го беше казал. Един ден пратеника саллаллаху алейхи ва саллям с неговите сподвижници отидаха на едно дженазе в Медина, в гробищата в Бакия. И отидоха, бяха закъснели, гроба вече беше изкопан. На човека, който ще да го погребат там. Гроба вече беше изкопан, обаче още не бяха докарали човека да го сложат в гроба. И пратеника саллаллаху алейхи ва саллям седна отстрани на гроба, както беше изкопан. И сахабетата казват, и ние седнахме около пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям взе една пръчка и започна да роби и да чете пръста. И тя започна да пада в гроба. После погледна нагоре към небето и погледна надолу към гроба. И така три пъти. Погледна нагоре към небето и погледна надолу към гроба. Въздъхна тежко и попита сахабетата. Знаете ли какво се случва, когато един човек тръгне да умира? Сахабетата казала, я Расулаллах, не знаем. И пратеника саллаллаху алейхи ва саллям започна да обяснява. Когато един човек от рабите на Аллах, от мюсюлманите, от вярващите, започне да умира и да дава своята душа, започва вече да му излиза душата. Слизат от небето, Аллах Таля изпраща мелейките, които сядат около него. Тези мелейките ги вижда само умиращи, само на който дава душата, само той ги вижда. В стаята може да има негови роднини и така нататък, те нищо не виждат. Обаче човека, който дава душата, който ще умира, само той вижда мелейките, които са седнали около него. И в този момент слиза мелейкето на смъртта, или както е известно при нас, Азраил, но такова име няма, правилното е мелейкето на смъртта, което прибира душите на хората. Азраил слиза при умиращия човек, сяда до неговата глава и с благ глас казва: ей, раб на Аллах, ей, мюсюлманин, ей, ти, които си правил много неща в твоя живот, излез към милостта на Аллах Аззаваджал. Човек е спокоен, хубавият човек, който умира и дава душата на Аллах Аззаваджал, неговата душа излиза така, както когато наведете капката в бутилката с вода, как водата излиза и пада. Леко и без проблем. По същия начин излиза душата на вярващия човек, на мюсюлманина, който е вършил това, което Аллах Та'аля му заповяда. След като неговата душа излиза толкова бързо и лесно, мелейкетата, които са седнали около него, мелейкетата, които са дошли да присъстват на неговото умиране, с прекрасни хребетливи лица, с красиви дрехи, значи умиращия човек така ги вижда, с красиви лица, с красиви дрехи и усеща приятен аромат на парфюм, който се разнася от тези мелейки. Тези мелейкета разстилат по славата на земята кефин за неговата душа, който в кефин се го донесе в дженета. И когато мелейката на смъртта вземе неговата душа, слагат в тази
нито събъдъмност, нито нищо. Нищо няма абсолютно в тази стая. Неговата душа се взима нагоре и мелейкетата тръгват към Аллах Азза ва Джал, а знаем всички Аллах Та'аля се намира над 7-те небеса в неговия трон. Стигайки до първото небе, мелейкетата, които пазят небето, понеже има небесата, имат порти. И мелейкетата, които ги пазят, питат, на кое е тая хубава душа, която я носите? Има хубава миризма се разнася от нея, кефина. Значи още преди тялото да бъде започнало да се мие, да се слага кефин, мелейкетата са сложили душата на човека. Понеже ние се състоим от две неща. Тяло и дух. Когато умрем, нашето тяло, нищо не става от него. Обаче духът не умира. Духът отива, душата отива при Аллах Азза ва Джал. По пътя към Аллах Азза ва Джал, стигайки до първото небе, питат на коя тая хубава душа, на коя тая прекрасна душа. Мелейките, които носят тази душа, казват, това е еди кой си, син на еди кой си. Му споменават името на баща му и на неговия род. И мелейките го сваляват, му отварят путата. И така минава през второто небе по същия начин, 3, 4, 5, 6, до 7-то небе, всички мелейките го пускат и го възхваляват този човек, който умря. Казва, маша Аллах, каква хубава душа. Стигайки при Аллах Азза ва Джал, Аллах Та'аля пита, то не знае кой е тази душа, дали казва му се еди кой си. Аллах Та'аля казва, маша Аллах, това е от моите раби и го запишете в Илийин, или това е книгата, в която се записват дженнетлии. Книгата, в която записват имената на всеки човек, който ще е в дженнет. Още откакто умре, да знае. Записват душата на този човек в книгата, която е за дженнетлиите Илийин, и Аллах Та'аля казва, а сега върнете душата му на земята, защото аз сътворих хората от кала, а Демаленица не беше сътворен от кала. И в нея ще бъдат върнати, като умрат, ще бъдат погребани в нея и от нея ще бъдат съживени. Но махшар, Аллах Та'аля пак ще ги съживи от земята. И мелейките да връщат душата и ето, че вече тялото е готово, измито в кефин, в табуто хората вече са гонели към гробищата. И го слагат вече, погребли за тялото и са го заробили и тръгват да си излизат хората от Мезаря. В този момент тези мелейкета влизат в Мезаря с душата и слагат душата на умрелия в тялото. И тук разбираме, че човек, когато умре, когато го заробим и тръгнем да излизаме от Мезаря, той вътре се съживява. Душата му влиза в тялото и се събужда, както сега ние сме тук. Всеки един човек, който умре, така ще стане. Независимо. Душата се връща в тялото на човек и човека се събужда в гроба. Идват две мелейкета, които да го разпитват. Тези мелейкета се казват Мункир и Некир. И го слагат да седне. Може би всички вие сте слушали предание, че се чувало как се удря в главата, когато се изправя човек от гроба. Такова нещо не знам. Но в хадиса брат Исус се казва, че когато се върне душата на човек и мелейкетата разпитващите го слагат да седне и започват да го питат 3 въпроса. Мен Раббук, кой е твоя Господар? Кой е твоя Аллах? Кой е твоя Бог, на който ти си служил? Исус ли е? Буда ли е? Узейр ли е? Кой е твоя Бог? Мюсюлманинът казва, моя Бог е Аллах, единствения. На никой тук не съм служил. Минава първият въпрос, втория въпрос. Кой е твоят пратеник? Казвам на пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, той бега. Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, отговаря и на втория въпрос. И третия въпрос е, коя е твоята книга? Казвам, моята книга, моят китаб е Коран Керим, цял живот учетно, знам за него, знам всичко за Коран Керим. Минава тези 3 въпроса лесно, както е умрял лесно, така минава и тези 3 въпроса лесно. Второто препятствие минава. Първото препятствие, което дава шок, дава е лесно. Второто, когато дава отговорите в Мезаря, дава ги лесно. И тогава казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Та'аля заповядва и неговия гроб, където е погребан, се разширява до толкова много, докъдето му стига поглед. Вижда планини, вижда равни места, но му е тесен гроб. И му се постила отдолу от дженнета. И му се отваря прозореците врата от неговия гроб, където човек е погребан, да гледа към местото, където ще се намира в дженнета. И му се казва, ето виждаш ли там това място? Това е твоето място в дженнета. Ето този дворец, тази къща е твоята къща. Виждаш ли там тези прекрасни жени, това са твоите съпруги, виждаш ли там твоите деца, всичко му се показва. Човек от силната радост почва да прави двое да се моли на Аллах. Я ви молете се да стане каймет по-бързо. Колкото се може по-бързо да стане каймет, да мога да си да при моето семейство и при моите деца. Човек почва да се радва в гроба още, когато даде тези отговори бързи. Тогава идва един човек, младеж юноша с прекрасно лице, с прекрасно изражение. Човек пита, Машаллах, кой си ти? Твоето лице вещае добро, вещае хаир, вещае благодат. Този младеж отговаря, аз
прекрасен юноша, неговите добри дела остават с този човек в гроба, докато умре. И казва пратеник салалаху алейхи ва салям, продължавайки: а що се отнася до лошия човек, до неверника, до този, който не е вярвал в Аллах и който не е изпълнявал неговите заповеди? Когато тръгне да умира, когато ще дава вече душата, от небето слизат мелейкета с грозни изражения, с страшни изражения и с дрехи грозни, с бодли, с тръни, целите дрехи шлифери с тръни, с ужасна миризма. Слиза мелейката на смъртта с лошо изражение, с страшно изражение и с ужасна миризма също така. И му казва, не както в първия случай с добър глас, а му казва със строг глас: ей, ти мръсна душа, излез към наказанието на Аллах. Когато умиращия човек, който не е правил това, което Аллах не му е заповядал. Всички вие сте чували за хора, които са дали душата си по лош начин. Той вижда тия неща, обаче ние не ги виждаме. И ако не ни ги беше разказал пегамбера салалаху алейхи ва салям, то нямаше да ги знаем. Обаче ние сега всички разбираме какво се случва човек, който е лош и умира. Той вижда тези всичките страшни картини и от страх неговата душа, когато каже това мелейке: ей, мръсна душо, излез към наказанието на Аллах, неговата душа от страх се пръска на малки парченца и отива във всяка една част от неговото тяло. Отива в пръстите, отива в краката. Къде да избяга душата? Дали в едната ръка, дали в другата? От страх навсякъде се пръска неговата душа частица по частица. И мелейкето на смъртта започва да изважда неговата душа толкова трудно и с толкова зор дава този лош човек неговата душа, все едно ако вкараш трион в намокрана вълна. Ако оплетеш един трион в намокрана вълна, колко трудно човек може да го изчисти. По същия начин неговата душа излиза толкова трудно и с толкова много зор. Когато неговата душа вече излезе от тялото, мелейката, които са наседали около него, слагат неговата душа в мръсен кефин, от който кефин се разнася ужасна миризма. Стигайки до първото небе, мелейката, пазителите на първото небе казват: аузу билlah, кой е тази мръсна душа? Казва: тази мръсна душа е на еди кой си син, на еди кой си, и го назовават с най-лошите имена, на които са го назовавали на земята. И тогава тук вече мелейката не отварят вратите на първото небе да иде тази душа по-нагоре. Директно Аллах трябва да заповядва: върнете го този човек в Еслафин, или в онези, това е книга, която записва джехенемиите, хората, които са в джехенем. И връща този човек отдолу и го записват в тази книга, и както вече разбрахме, когато е измит, когато е в кефин, е сложен в гроба и е погребан вече, тая душа отива в неговото тяло и този човек се съживява. Идват тези две мелейки страшни, Мункир и Некир, които носят чук, с който чук, казва пратеника салалаху алейхи ва салям, ако ударят една голяма планина, ще стане на прах. И го питат същите три въпроса, които питаха и първият човек. Мен Раббо, кой е твой господар? Той ще се опита да отговори, обаче Аллах няма да му позволи да отговори. Ще каже: не знам. Чувам нещо, но до някак, уния говоря на нещо, но ти кой да е на джамията на нас? Не ме интересуваше много. Втория въпрос: кой е твоя пегамбер? Ще се чуди и ще опитва да отговори, обаче ще каже: не знам. Чух нещо си там хората, ти говоря на те, кой да е там на джамията, кланяха са. Единствено, те не бяха от другите бяха. Третия въпрос: кой е твоята книга, кой е твой китаб? Нашия китаб е Коран, обаче този човек няма да може да отговори. Когато не успее да отговори, с силен удар тези мелейкета го удрят по главата и правят неговата глава деформира. После неговата глава се връща отново в същата форма и така започват да го измъчват в гроба още. След това му се пустила отдолу, в гроба му се пустила огън от джехенема и му се отварят прозорци и врати към джехенема и казва: виждаш ли го? Джехенема, виждаш ли го това место там, където ще бъдеш измъчван, където ще гориш? Това ще бъде твоето място. Гледай го, хубаво, и го очаква. Когато човека види това нещо, ще почне да се моли на Аллах Таала: я Рабби, молете се никога да не става каймет, я Рабби, за да може никога да не отиде в това лошо място. И веднага след това идва един човек с грозно изражение, ще го попита по същия начин: кой си ти? Ей, лош човек, нали, твоето име не баща, лошо, казва: аз съм твоите лоши дела. Аз отново не съм заповедил от нищо. Аз съм твоето пиене на алкохол. Аз съм твоето неговеене в месец Рамазан, когато ние джамията говеяха и се кланяха, ти си пиеше виничката, и си пиеше водата или алкохола или каквото и да е там в Рамазан. Когато ние ходяха да учат джамията да четат Коран, ти не ходиш да четеш Коран. Когато хората се даваха заката и садаката, ти си скриваше париците от мати.
жените им слагаха завратки, ти казваш, те са сектанти. Аз съм всички тия лоши дела, които ти си ги извършил, аз не съм дошъл от нищо. Ти си ме направил да се появи в тази грозна форма. И този човек ще бъде спътник на този човек Божия в гроба духа и нека. Така че, уважаеми брате, този дълъг хадис Пейгамбер саллаллаху алейхи ва салям обяснява какво се случва и на едните и на другите. Едната група са, които са верващите мюсюлмани, другата са, които са неверниците и тези, които са правили лоши неща. Молим Аллах Азza ва Джалля да ни стои да сме в първата група и да не ни прави никога да сме в втората група. Защото това нещо е прекалено страшно и това нещо е ужасно. Никой не може да го понесе и на никой не го пожелавам това нещо. Нека Аллах Азza ва Джалля да ни стои да сме в първата група, да направи нашите гробове за дженетски градини, да ги разшири и да ни отвори прозорци към дженета, да гледаме нашите места и да се радваме и да се молим на Аллах Азza ва Джалля да стане къмет, за да може да идем на нашите места. ألا إن أحسن الكلام وأفضل النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. الحمد لله حمد الكامل والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها يا رب. اللهم تقبل منا الصيام والقيام والقرآن. اللهم تقبل منا الزكاة والصدقة. اللهم تقبل منا التطوع. اللهم تقبل منا كل ما فعلناه في وجهك الكريم. اللهم أجرنا لهذا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم